всичко ли е лошо в България, както обикновено говорим? Дали ще бъдем такива песимисти, ако познаваме повече хора, които работят истински, които успяват, малко или повече, хората, които мислят позитивно и има какво да научим от тях? Гледайте позитивно. Позитивно в новия век. Предаването се излъчва със съдействието на Минмет Инвест АД. Добър вечер, уважаеми зрители. Ние сме в Пловдивската телевизия. Събрали сме се тук младежи от няколко гимназии в града. Габриела Земярска, Кристиян Величков и... Объркал. Константин Величков и Кристиян Колев. Съжалявам за грешката, момчета. Ще поговорим за темите, които сме говорили досега, но ще обсъдим малко по-подробности, защото никога не сме излизали с доказателства всъщност ние какво правим и с какво се занимаваме в свободното си време. Познавате Кристиян и Константин. Габриела, да кажи няколко думи за себе си. Уча в руската гимназия в Пловдив. Девети клас съм и... се занимавам с рисуване, графичен дизайн, общо зато това ми е един вид мечта. За графичен дизайн, изцяло на компютър, предполагам. Да, в момента се упражнявам да рисувам на таблет, общо зато. Дигитален, да. Да. А рисуваш ли на ръка? Да, рисувам на ръка, но в момента се опитвам да се усъвършенствам на таблета. Малко по-трудно е. Откъде тръгна тази твоя... страст, тази... О, като малко просто бях обсебена от анимационните филми и всичко това, колко красиво може да е направено всичко. И това от екип, например, от няколко човека до екип от 100 човека, даже над 100. И според мен това е нещо доста красиво, какво може да направиш в сърцето си. И рисуваш? Да. А що точно графичен дизайн, а не... художник или нещо по-скоро свързано с чистото рисуване и живопис? Доста се чудя дали да запиша да уча анимационно кино или графичен дизайн, но да. Все още се чудя. Така е. Има време, предполагам. Кой клас си? Девети. За вас, момчета, сме говорили, но все пак да обобщим за зрителите, които не са нагледали. Ние сме от професионална гимназия по битова техника, със специално с компютърни мрежи. Да. Как беше съкръщението? Малчика. Това е старото име. Малчика. Да. И сте и двамата компютърджи. Да, уж. Може да се каже. Да. Разбирате от технологията. Тук, там. Опитваме се. Хубаво е да разбираш. Хубаво е. Това е бъдещето все пак. Да. Това е бъдещето. Вие? Кой искате да се занимавате? Ами аз, нали, образованието си смятам да го продължа в Техническия университет, да запиша индустриален менеджмент. В Пловдивския? Да, в Пловдивския филиал. Интересно, ме интересувам, обаче в свободното си време аз се занимавам с музика, продуцирам, нали, продуцирането означава, нали, че правиш музиката. Самите мелодии, самите барабани, да. Нали, това се нарича инструментал. Аз се занимавам, нали, с тази част и от доста време. Вече тази година ми е 6-та, с която се занимавам. 6-та година? Да. Музиката е едно прекрасно нещо. Коя ти е, какъв стил, жанр музика харесваш? Ами всеки един стил ми харесва, освен на чалгата. Освен чалгата? Да, освен чалгата. Всичко останало ми харесва. А кое ти е така най-предпочитание, към кое имаш? Ами тази малко по-модерната музика, която, не, от към страна на поп, не мога сега да се сета, нали, точно за артисти, но това, което се слуша по радиото, това предпочитам. Това предпочиташ. Какво мислиш за класическата музика? Ами слушам и класическа музика, невероятна е, отключва някои неща в музика, които просто... Професионализма там и всички тези мелодии и тонове, които се смесват и сменят са... Да, абсолютно невероятна работа, да един... не може елементарен човек просто да седне и да го направи това и да звучи толкова добре. И затова просто тия хора, които са го правили, за мен са гении. Точно така, все пак Моцарт, Бетовен, Бах, Штраус. Гении! Ето!
имаме едно доказателство, че младото поколение, както виждате, всеки път сме с различни гости и всичките се интересуват от нещо, искат да постигнат нещо. И генералният въпрос всъщност е, искаш ли да се развиваш в България? Дали искам да се развивам в България? Със сигурност искам да уча висше образование в България. Бих искала да уча в Нов български университет. Да видим какво ще се случи в бъдеще. А за напред би искала да правиш нещо под твоето име и под страната, в която си родена? Е, разбира се. Разбира се. Кой не иска? Вие, господин Кристиан? Естествено, че ще продължа образованието си в България, но все още не съм сигурен дали искам да продължа да се занимавам с компютри или с филми. Като в свободното време имах досег до филмите, както ще видим малко по-късно. И много ми се иска да се занимавам с кино, но още нямам този достатъчен опит и ми е трудно да реша на момента. Имам още няколко месеца, преди да дойдат самите записвания в университетите, така че ще видим. Но все пак всички се интересуваме от нещо. Аз да кажа нещо за себе си, тъй като всеки път заставам тук и коментирам и разпитвам моите съученици, но никога нищо не съм уточнявал. Уточнявал съм в първото ни интервю, разбира се, но все пак и аз искам да се занимавам или с кино, или с театър. И да продължа да уча кино или театър и оттам да се усъвършенствам и да стигна до това, което е водещото в света. За жалост, за някои, за други не. Това са дигиталните технологии. Да поговорим за нещата, които правите в свободното си време. В момента залягам на учебниците и уча за матурите в свободно време. Матурите, това е интересна тема, матурите. Мислиш ли, че матурите са дали имат смисъл? Естествено, че имат смисъл, но как да кажеш, повечето ученици се стараят да ги вземат, просто да изкарат над 3. Никой не се стара да изкара отлична оценка. По какво са ви матурите? Ами задължителната ни е по български език и литература и вече е втората по избираем предмет. Също за училищата, които с профил, нали, професионалните гимназии, имат и специална матура, която е, нали, ДКИ. Да. Имаме зрител на телефона, нека го чуем. Първият зрител за днес. Добър вечер! Здравейте! Абе, само искам да попитам тук, понеже сте млади хора, какво е мнението на вас за джендър идеологията и завихрищ си тук хомосексуална пропаганда и така нататък. Това е мнението. Добре, ще коментираме и по този въпрос. Сега обаче рязко трябва да преминем през образованието и развитието ни към джендърите и към какво се случва с хомосексуалните хора. Ние сме българи, както мога да говорим за танкове, след това мога да говорим за Кока-Кола. Не знам дали някога е забелязал това. Това е нещо... Има доста общо между колата и танковите, но това е друга тема. Не знам това. Не разбирам защо не се приемат. Мен това ми е главният въпрос. Човека си има нещо в главата и той го вижда по негов начин. Не може да отидеш при някой да му кажеш, ти няма да правиш това, което искаш. Ми, извинявай, нали, все пак имаме свобода на словото. Мога да, нали, естествено не мога да говорим каквото си искаме, защото ако говорим каквото си искаме, ще наотрепат някой ден. Говорим неща в допустимото. И, нали, да излезнеш и да кажеш, нали, аз съм хомосексуалист и всеки да започне, нали, да те обижда, да те псува, да ти казва защо ти си такъв, ти трябва да бъдеш както цялото общество е. Не виждам смисъл в това. Човек си има нещо в главата. А ти всъщност теб, което дразни? Дразни ме това, че хората не ги приемат като хора. Те ги приемат, нали, както каза мъжа по телефона, джендър. А то джендър е дума, която е от английски език и означава пол. Да, за пореден път да уточним, че джендър значи пол. Това е така, но, нали, джендър е наименованието на гей. Защото гей значи всъщност обратен, независимо дали от мъжки или от женски пол. Да. Много е дразнещо. Не смятам, значи, че... Значи все пак вие ги приемате. Аз ги приемам. А пропагандата не ли ви дразни? Какво ще рече по-точно пропагандата? Това, че те излизат на улицата и започват да крещат и да пропагандират, че са хомосексуални и че си търсят правата. Ама това е малко неприемливо сега да излизаш, нали, на парад. Обаче, от друга страна пък, нали, ние българите, нали, имаме си 3 март и излиза се, нали, навън, нали, вижте, ние сме българи.
Естествено, нали, геовете си имат и датата 2 февруари. Е, вижте, ние сме геове. Както и всяка една друга нация. Руснаците, е, вижте, ние сме руснаци и така нататък. Малко за мен е неприемливо, защото не сме свикнали. И хомосексуализъм, според мен, са две различни. Да, така е, но имат нещо сходно. Може би да, може би човек се ражда един и той си остава един до края на живота. Имаме зрител, нека го чуем и ще продължим да говорим по този въпрос с вас двамата. Добър вечер! Добър вечер! Значи с добро чувство, но не ме разберете неправилно. Поздравявам вас всички! Как намирате ви репликата на Сиромахов от шоуто на Слави, че това нещо не е вход, а изход? Извинявайте, просто ви го казвам по най-нежния начин. Може ли да си уточните? Получават и болести много, нали? Да, да. Да, сега го намирам в моите години, пък сега вие като млади и много че защитава. Нека човека, не е прав, всеки си има. Уважете и моето мнение, според мен не е правилно от медицинска гледна точка и се разпространяват болести. Фреди Меркюри, който уважавам като голям болест, е. Обаче вижте какво стана, па да не говорим за други. Елтън Джон, например, един много известен музикант и композитор, той е доста възрастен и също е хомосексуален, но е... Възрастен и е жив. Разбира се, става въпрос до това колко човек цени живота си и колко не. Сега вие какво мислите по този въпрос? Аз ще кажа, че винаги е имало такива хора. И според мен винаги ще има. Така е, да. Така е. Просто последните години, например последните 5-6, да кажем 10, може би вече Оскарите, вече много известни певци, например като Елтън Джон, наистина... Става малко прекалено голям кич и прекалено голямо натрупване за това да се наложи различното и вече някои хора дори не се раждат такива, просто се стремат да са различни. Искаш да кажеш, че се стремат да бъдат актуални? Стремат се да бъдат актуални и в момента това е актуално, което много не подкрепям, защото истинските хомосексуални наистина чувстват това към другия пол. От към здраве и... Здраве, да кажем. Само, какво мислите? Ами, нещата са равни както при нормалните хора, така и при хората, които от същия пол взаимодействат. Така че... Господин, имаш предвид точно конкретно, нали, към болестта спин, защото Фреди Меркюри... Да, но, нали, има разлика между любовта и секса, така че... Не знам как да го коментираме това. Ами както можеш да го хванеш и от срещу положния пол, нали, ако ти си мъж, може да го хванеш от жена. Да, това е така, смисъл. Абсолютно нормално е. Нали, не е нормално да се хванеш самата болест, но както можеш да го хванеш от жена, така може да го хванеш и от мъж. Смисъл, просто човек трябва да знае, че с тази болест трябва да се лекува, ако намери начин. Нека чуем един зрител, който спря да звъни. А, всъщност нека. Добър вечер! Ало, добър вечер! Добър вечер! Чуваме се отлично, нали? Разбира се. Поздрави на младите хора. Благодарим. Чухи мнението за джендерите, за обратите хора. Казват, всеки има право да бъде свободен. Ние сме свободни хора. И тези му три педофилите ще кажат, и ние сме хора, и ние имаме право на свобода. И аз съм болен като джендерите. Педофилията също е болест. Искам свобода, искам и да почне да афишира, че е педофил. И закона да не го търси, да не го наказва. Утре може да каже, примерно, и убийците, и рецидивистите да кажат. И ние имаме право на свобода, и ние искаме да афишираме, че сме рецидивисти. Това е мое състояние. Не съм съгласен на общественето за джендерите. Това води и ще доведе младите хора, не само от Европа тръгна, идва насам, ще ви промени и ще ви направи недостатъчно истински мъже и недостатъчно истински жени. Благодарим. Това е бъдещето на джентърството, според мен. Благодаря, че ме слушате и аз съм си малко краен, но истината... Няма проблем, да всеки има мнение. Точно, ясно и категорично. Благодаря. До чуване. Разбира се, сега мнението на зрителя е доста крайно, според мен.
Не знам доста, вие какво мислите. Според него. Доста грешно според мен, защото грешно, как джендерите, грешно? Нали, двата индивида са съгласни. Не ги нарича джендери, моля. Ами как да ги нарича? Не ги наричам гей, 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 точно това дума. А при женски? Гей е при мъж, гей е при кара. Гей е при мъж и при жена. При гейовете и двата индивида са съгласни, нали така, всеки си има право на свобода, но при педофилите... Значи, това е по-лесно състояние. Това е голямата разлика тук, която така и не уточнихме, е, че при гейовите и при хомосексуалистите те го вършат, защото изпитват удоволствие към другия пол. Към същия пол, съжалявам. Да, да, той... Но при педофилието има вид насилие. А всеки да, човек е има права. Еми, това е проблем. Но ако един, сега извинявам се, нали, 40 годишен мъж е с някоя 17 годишна ученичка и ако двамата им е приятно и те имат взаимоотношение, това според мен, нали, няма как да се обсъди като нещо грешно, защото две човешки същества са щастливи от, от този факт. Вие какво мислите за това нещо? Ами първо не смятам, че е болестно състояние, нали, да се привличаш от нещо. Пък и да вметна, нали, факт е, че пингвините също са нали, изпитват някакви такива хомосексуални връзки между себе си. Какво не трябва да приеме пингвините ли? Ми, ти като видиш пингвини, почваш да му се радваш. Извинявай, нали? То, да, но пингвините пингвина... нямат паради. Да, но пингвина може да е гей, ама ти ще му се радваш. Писал, ей, тук сядам. Да, но... Да, но пингвина е животно и... Не, нали, ми ние сме животни. Така и ние сме животни. Това си мислих всъщност аз. В последната една седмица си мисля, че природата е за нас, ние сме за нея и че ние сме просто част от нея. Така е. Че ние сме толкова значителни, колкото са и останали животински видове. Това няма значение, това е друга тема, която ще продължим друг път. Но въпросът е, според вас каква е разликата между педофилията и хомосексуализма? Огромна е, но ето го самия проблем, където започва с гледа, защото се обръща твърде много внимание на... Нещо само да говорим някакви неща, изобщо не сме компетентни по тази тема. Човек има право да бъде каквото си иска, да стане от него каквото си иска, така че да, трябва да ги оставим. Пак може да се каже, човек иска да стане педофил. Относно за педофилията и връзката между 40 годишния мъж и 17 годишната ученичка, според мен 17 годишната ученичка все още не може да решава такъв житейски въпрос, с кой да е. С кой да живее. Да изчака една година, пък тогава. Имам предвид, че самият мозък още не е формиран да осъзнае, че това, това не е много нормално. Той но все пак да тя го приема като нещо приятно, а не като насилие. Приема го като нещо приятно. И все пак стигаме до извода, че да имаш връзка от същия пол и да имаш връзка с голяма разлика е нещо приятно и че няма нищо незаконно в това. Няма, да. И аз съм на твоето мнение. Това е общия извод. Над 16 години чак тогава може да имаш връзка с по-голям от теб човек. Нещо такова беше по закон. По закон? Да. Аз не знам. Това е доста спорна тема. Нека чуем детската градина. Айди де. Нека чуем следващия зрител. Опитайте отново, ако имате желание да... Аз обаче мога... Секунда само. Прекъснахме вече един зрител. Добър вечер! Здравейте, мили деца! Здравейте! Аз недоумявам защо днешния разговор тръгна точно в такава посока, но след като е тръгнал, а може би защото вие така и не разбрахте, че първият зрител, който се обади, имаше доста, как да ви кажа, оскъдни изразни средства. Вие самите не го разбрахте, че той искаше да ви попита за натрапничеството на хомосексуализма. Аз съм убеден, че той точно това искаше да ви попита, но вие не го разбрахте. И понеже споменахте името на Елтън Джон, ако ми позволите, ще ви разкажа два вица. Един. Прибира се една вечер, 16 годишен младеж и гордо съобщава на баща си. Тате, аз съм гей! И баща му каза ми, хубаво ми, моето момче, какво значи това? Аз не го разбирам. И той му каза, ти знаеш ли кои са гейове, бе? Ти знаеш ли, че Елтън Джон е гей? Ти знаеш ли, че Джордж Майкъл е гей? Ти знаеш ли, че Рупърт Еверетт е гей? Ти знаеш ли колко печели Елтън Джон? Той печели по 500 милиона долара на година. Ти знаеш колко печели покойния Джордж Майкъл? И така нататък. И баща му го изслушва и казва, добре бе, синко, ти печелиш ли 500 милиона долара на година? И той казал, не. И тогава бащата казал, никакъв гей си бе, моето момче, ти си жив педерас. Това е първият вид. И другият вид е в центъра на Лондон.
имение на богат собственик, отвън гей парад, шумотевица, и собственика вика слугата си и го пита: Бари Мор, какъв е този шум отвън? И он взима, отговаря: ми педераси, сър. И той го пита: ми какво искат? Защо дига толкова време? Свободна любов, сър. И той казва: анима е забранена. Не, сър, разрешена е, и още как. Но защо подава ли, че тогава дига толкова шум? Педераси, сър. Добре. Благодарим. Ето, както виждаш, то се натрапва. Да. Това е проблема. Не знае нищо против. Значи все пак цялата работа е там в натрапничеството и в целият този шум. Ми да, няма смисъл от него. Всеки да бъде какъвто иска. Така. Да. Всеки да бъде какъвто иска. Да. Съгласен си с това? Да, абсолютно. Вие? Съгласен съм. Вие? Си. Значи все пак, колкото и поколението над нас да ни харесва този факт, за жалост трябва да свикнем с него, защото все пак тук сме четирима ученика, които стоим за думите си, предполагам, защото и аз стоя за думите, че всеки може да бъде какъвто иска в рамките на нормалното и в рамките на допустимото. Има закон, който трябва да се спазва, но разбира се, ако на човек му е приятно и изпитва удоволствие да прави нещо с друг човек, и на другия човек също няма против, да допълните. Може да бъде допустим. Моето поколение вече се стреми към различното, и когато усещат, че това е един вид, когато родителите ни или по-възрастните хора започват да ни насаждат, това не е хубаво, това не е нормално. Повечето ще се разбунтуват и според мен нарочно ще започнат да поискат да са такива. Да. Нека да сменим темата и да се върнем на образованието, да, и защото имаме... Да, кажа, нека продължим с темата за това. Ние как се развиваме? Да чуем един последен зрител, че ми е интересно. Добър вечер! О, здравейте, пак съм аз. Абе, хубаво, тук мнението, което изказват и, че няма нищо лошо човек да е различен. Абе, хубаво, как приемате тогава судомитството? Т.е. секс с животни, защото и те имат права хората, и те им е приятно. Нали, това извращение. Значи казвам, не съм против, че някой пие. Против съм за това, че пие за моя сметка. Не съм против различни да има педали, защото те педалите, казах джендери първия път, така да, поради проста причина, да не бъда толкова вулгарен. Но ясно, че нали, на български джендер се разбира или гей, или педал. Но чисто българска дума е педал. Да, мисля, че тази тема така леко почнахме да я поизчерпваме, защото обсъдихме така. Сега искам да питам. Значи, Бог ги е наказал да ни се развъждат, но не искам да възпитават децата ни и да рекламират хомосексуализма. Добре. Това, което си правят между тях, това не ни интересува. Не искам аз да плащам данъци, и с моите данъци някой да прави изложби или да промотира там филмчета и така нататък, и да рекламира хомосексуализъм. Благодарим за вашето мнение и лека вечер за сега. Надявам се хората, които искате да ви чуят, са ви чули, и вашето мнение да стигне до мястото, където желаете да стигне. Да, това е факт, че... Да, нека да сменим темата малко към по-позитивно, да, и да минем към подготвените материали. Това не е негативна тема, това е тема от... Това си е просто тема. Да, но гледаме от негативната точка. Точно там е проблема, защото тя се натрафа от негативната гледна точка. Да. Нека да говорим за темата, за която сме подготвени материали за днес, защото доста се отдалечихме. Имаме време по принцип, но нека поговорим наистина за точката, върху която сме се насочили, и това е да докажем все пак, че независимо какви сме ние, нали, гейлове, хомосексуалисти и тем подобни, сме хора, които се стараем да докараме положението на нашето общество до едно по-високо място и да постигнем цели, с които цялото общество да се гордее. Сега, ние тук сме поне трима от четирима. Господин Константин Величков, той не участваше в този курс. Участваха малко в процеса. Помогна да кажа. Значи участвам малко в процеса. В синдикат. Това е една пловдивска организация, в която
с която, всъщност, в която работиха няколко професионалисти и обучаваха ученици от гимназиите в Пловдив, от 8 до 12 клас, на различни теми. Имаше музикално оформление, модерно мислене. Модерно мислене, графичен дизайн, творческо писане. Философия. Да, философия не съм много сигурен дали имаше, но няма значение. Ние с Кристиан и с Габриела участвахме в екранните изкуства и направихме един филм за периода, от който, в който участвахме. И мислим да ви го пуснем и след това да коментираме малко по него. Нали, няма да подсказваме за какво става въпрос. Нека видим филмчето. Да, уважаеми зрители, не беше това филма, който ние правихме заедно с Кристиан и с Габриела. Това е един филм, който аз правих с един мой приятел Алек Шарков преди няколко месеца, преди да се запише в екраните изкуства, защото аз имам интерес към киното от рана детска възраст, се интересувам от това как се случват нещата в телевизията и киното. И имаше един конкурс, всъщност, да бъде откровен, който имаше някаква награда и ние решихме да направим един филм. Решихме да направим филм и си мислихме каква да е темата. И един ден си вървяхме така по булеварда и мислихме каква да е темата и аз се загледах в дърветата, които разцъфваха. Това беше по-миналата пролет. И видях как хората всъщност режат дърветата. Не санитарна сеч, ами сеч, която не знам с каква цел. И реших, че ще направим филма с идеята, че дървото е в центъра на всичко. И природата е най-важното нещо. Има, може би, някакъв библейски мотив, с който повечето зрители биха го сравнили. Има много мотиви във филмчето, което направихме, но всеки би го разбрал по различен начин. Ще кажа малко подробности по направата му за хората, които се интересуват и тя е елементарна. Ползахме глина, двама човека в атиле, един стоеше с камера, другия правеше фигурки от глина и със снимки. Много снимки, местим, снимаме, от нея няколко седмици да го направим и го направихме. Монтажистът е Алек Шарков и оператора. Аз помагах с направата на фигурките и с идеята, нали?
И това беше така, може би, един от първите ми по-сериозни проекти на мен. Вече да представим точния филм. Не, има, малко, има доста време до края на предаването да... Все пак да уточна, че не спечелихме конкурса. Не спечелихме конкурса, не стана, но вложихме много усилия и много целенасоченост и енергия в този проект. Нещо, това може да ти е дало нали, енергията, нали, това да се мотивираш да си кажеш, е, аз ще го направя следващия път. И ето, къде си сега. Да, разбира се, продължаваме се развивам и искам да продължа да се занимавам с това. Моят приятел учи в Австралия, гейм дизайн и character дизайн, което е свързано с правене на герои. Герои? Ти супергерои ли? Герои, герои. От... Герои в компютърни игри. Така не, компютърни игри. Да. Филми също може, character дизайн е свързан с всякакъв вид герои. А ти по-точно къде искаш да продължиш развитието си в киното или в театър? Защото това е доста... Това е един въпрос, по който сме разсъждавали в минали предавания. Моята насока е много... Аз съм в много насоки, не знам, обмислям го, защото масовката в българския театър е много сериозна. И се правят масови представления, които да забавляват просто публиката и да, с разни изключително глупави и цинични изрази, което според мен това не е истинския театър. Гледал съм хубави представления и много не хубави, за жалост. Хубавите са много малки. Все пак да кажем по няколко думи върху това, какво вие мислите върху това филмче, все пак като и ни зрители. Това филмче е доста трудоемко направено, за което много се радвам, че си го направил. Направил и на това приятел също много се радвам. И да, продължавай. Мен ми е много приятно. Много ми е приятно да гледам такива стоп кадър филмчета, да. Вие какво мислите? Мисля, труда, който си положил е огромен в своя приятел, така че поздравления, не всеки може да направи такова филмче. Няма много време, както каза ти, така че е за труда. Отнема време, но то времето минава. Когато човек прави нещо приятно, времето минава много бързо. И аз също поздравявам, нали, за труда, който си вложил в цялото това нещо. Много ми харесва такъв тип филми, в които, нали, може да има няколко отговора и може, нали, да го гледаш от няколко различни точки. Това много ми харесва, защото, нали, ти каза за махането на дърветата, но, нали, друг може да го погледне, нали, по някакъв друг начин. Може да е за, че това самото дърво по средата, което това може да е живота и че заради нещо, нали, ние може да си загубим живота. Нали. Има всякакви неща, по които мога да го разгледаш и мен точно такива филми много ми харесват. Извинявай да те попитам, има ли някаква метафора, че глината един цвят или само един цвят сте имали? От глина? Да. Това е много интересен технически въпрос. Има различни видове глина, по принцип. Цветовете относно, защото е само сиво. Имам някаква метафора, всичко да е сиво или просто сте имали с едно парче глина? Мързела. Не. Със сигурност не е от към мързела. Да кажем, че имахме едно парче глина. И създадахме това нещо. Само с едно парче глина, смисъл. Еми, право. Та не е лесно да създадеш цял филм от едно. Дължното обаче тук, в тази ситуация, нали, в която ние говорим за това какво ние произвеждаме и какво ние правим и какво ние се опитваме да направим и стоим зад думите си, цялото нещо е на български и е било за български конкурс. И както виждате, зрителите спряха да звънат. Еми, да. Все пак, с това доказваме, че младото поколение, този изтъркан израз и тази фраза, не е толкова лошо, за колкото възрастните и по-горните поколения ни мислят. Защото ние говорим за кино. Не става въпрос за филма, който може би някои хора ще го приемат за смешен. Става въпрос за това, че хората се интересуват единствено от някакви натрапващи неща, които те са. Ини теми, които се прожектират по екраните. И които циркулират много дълго време, да, постоянно. Да, и които са точно така. И все пак, какво доказваме ние, че ние сме доста по-добри от поколението преди нас. Има един зрител, който се усмели да звънне. Нека го чуем. Добър вечер! Ало?
Добър вечер. Павка, миличък, зрителите не сме спрели да звъним, просто за един период от 10 минути централата ви се прецака. Ма вие няма как да го знаете това нещо. Затова продължавам. Пропуснах да ви кажа нещо много важно. Бягайте, мили деца, бягайте, мили деца, от такива долнопробни и гнусни телевизии като BTV и от такива долнопробни и гнусни формати като шоуто на Дажи Бе. Повръща ми се, като му казвам името, няма да го казвам. Това са най-долните, най-мръсни, най-долнопробни и манипулативни предавания, които пълнят главите на неграмотните... Ама те пълнат ефира, хората ги гледат. Всяка вечер. Бягайте от тях, бягайте и по никакъв начин не обръщайте внимание на такива бацили. Но рейтинга им е до небесата. Да, но тук не става въпрос за рейтинг. Лека вечер. Телевизия. Така е, не става въпрос. Има пропаганда в тия предавания, така има всичко. Не конкретизирам точно шоуто на Слави и другите шоута, но... Ама го конкретизира малко. Да. Това е точното и в театъра, и в телевизията, че това е една масовка, която... Тази емоция, която се нарича завист и омраза, влияе и интересува по-голямата част от поколението и каквото... Не от поколението, от обществото. И това е тъжното. Така си е. Винаги ще има тази пропаганда. Ето, надявам се всеки, който се занимава, нали, с нещо от тази стая, както и да някой от зрителите, ако се занимава с нещо, но успеят, защото винаги има нещо, нали, което ни бута отгоре. Някой по-висок, който просто няма да ни го позволи това, защото от... Цялото това се случва един бизнес, правят са пари, нали, надявам се ти да преуспееш. Обаче просто идва един момент, в който някак си просто спираш да се развиваш заради по-високи хора. Те не ти го позволяват, а не ти позволяват да влезнеш в това нещо. И това е другото тъжно, нали, в цялата работа. Че просто накрая се оставиш един обикновен човек заради други хора. А проблема на българия не е точно в това смисъл, някой не ти позволява. Не е само проблем на българия, това е проблем в цял свят. Много мразно някой да каже, някой не ти позволява. В смисъл, обществото не ти позволява. Точно защото обществото гледа кои предавания. Точно тези, които, нали, казват, ще промиват мозъка. Обаче продължава да ги гледа, вместо да обърне внимание нещо по-качествено. Както започнахме предаване с една негативна така тема, от една негативна гледна точка, вместо към нещо по-позитивно. Ето тук е проблема и сега почваш, нали, веднага да кажеш някой ти е прецакал живота. Ама от друга гледна точка така си е, някой може да ти прецака живота, защото примерно отиваш в едно шоу, нали, на което си показваш таланта си, а не искам да го казвам. Ма всеки се сеща. Кое? Тия хора ти взимат правата за всичко. Еми извинявай. И какво? Ти, примерно, занимаваш се с музика, те ти взимат правата за това, което ти правиш, нали, което си прави в свободното си време. Еми, извиняй, това не ти ли прецаква живота? Отиваш в едно друго предаване, дето пееш, предлагат ти договор за 4 години и в 4 години не правиш нищо. Защото този човек те управлява. Да, но ти отиваш. Не той да идва да те извлича от вкъщи. Да, естествено, ти се съгласяваш, нали, с тяло. Ето тук е проблема. Ти се съгласяваш. Хората се съгласяват, така че спрете да се съгласявате и всичко се оправи. Няма хора, няма проблем, това е. Толкова е просто. Добре, айде. Значи да се изтрепим се. Това е тъжното сега. Колкото и да е смешно, толкова е тъжно. Да, че това е проблема на 21 век, че всеки има много мнение, много сме альтернативи и всеки се мисли за много правилен и за много компетентен по дадена тема. Да, нека продължим с темата за нашето развитие, защото все пак за това сме тук, да поговорим да. За нас, не за какво се случва, но те са навързани нещата. Сега вече, ако искате, нали, след техническата грешка, която е моя, защото аз казах първо да се пусне единия филм, после другия, но разговорът тръгна по така, че малко се оплетоха нещата. Да пуснем филма, който направихме с Габриела, Кристиан и Константин. Малко. Но все пак, нека го видим и покоментираме малко върху него. Той е един проект, всъщност. Айде, ще дам малко така ревю над нещата.
един проект, който е ученически, който го правихме с цел да се научим на кинотехники, как да боравим със светлината, как да боравим с апарата и как също и със звука, и как да направим един филм, ако може така да се нарече, да изглежда по-професионално. Нека го видим. Какво ще кажете да поръчаме цяло водка? Ай, добре. Мете, имате ли? Супер. Бутилка водка и 4 чаши. Пак и от най-ефтина. Не, баше сега. Това е проект, който направихме с учениците от синдикат, с колегите от синдикат по-скоро. Филма е, нали, пак да повторя, ученически проект. Правихме го с ръководството на един доста професионален и добър кинорежисьор, сценарист, журналист Евгений Тодоров. Той ни даваше насоки и се получи нещо като, нали, филм, но научихме доста от него, въпреки че може би смисъла не може да се схване толкова много от някои зрители. Все пак, има ли някой, който иска да разкаже вица, по който е филма? Аз като режисьор ще поема. Сценарист си, бъде. Кристиан Колев е сценарист и режисьор, аз бях продуцент. Съвместна работа. Все пак, нека чуем обяснението на филма за хората, които не са го разбрали, защото аз го показах на някои хора и те ми казах, че не могат да схванат смисъла. Нека чуем. Трудно се прави комедия без цинизми, така че трудно се прави хубава продукция. Цялата история се върти около това, че аз имам някакви чувства към момичето, а бармана, нали, пада в случая, и е бившо гадже. И за да го върна, нали, за да има някаква борба, реших да му направя гадно и затова си платих водката с монети. След това се наложи да поръчам още една водка и там вече не се усетих под въздействието на алкохола и се наложи да плата с банкнота. И той да ми го върне, се разигра тази сцена с монетите и накрая вече с втората водка нямаше друг изход, освен удара.
Да, върнах му монети. Права си, Инчук. Разбира се, ние сме непрофесионални актьори, не ходим на актьорски да, занятия и всичко е правено. Целият процес при създаването още от самата... Опитвахме се, правихме много дубли, в този вариант на филма ги няма. Няма сцените, в които са по-смешните изглежда. Да, но го направихме в период от 3 дена, общо за 3 седмици. Ма 3 работни дни, да, 18 часа. Да. Не говорим за монтажа, сега тук няма. 18 часа, да, общо взето доста бързо го направихме според мен. Бързо, да, и това е другото, че го направихме бързо, защото в по-голямата част от времето, в което ходихме на синдикат, ние получавахме информация за киноисторията. И, нали, все пак ние бяхме в екрани изкуства и... Лектора ни учеше и ни разказваше за интересни случки от киното, от световното кино. Да, но ние минахме през целият алгоритъм при създаването на да. Един филм. Не просто, айде да заснеем нещо, направихме си... И не, въобще през целият процес на телевизията. Не само, да. Големият екран. Вместо, нали, веднага дай да го заснеем. Просто направихме си сценарии, направихме си времева линия, вече актьорите и всичко, къде да. Ще са разположени камерите. И както се казва, също така и сториборд, което много от зрителите, предполагам, не знаят какво е, но нека обясним какво е сториборд, защото това е едно доста често срещано понятие в киното. Сториборда е всеки разделен кадър, откъдето трябва да вижда камерата и как да са позиционирани хората и реквизита вътре. Да, и това ти го направи, нали? Ами да, даже направих локация на камерите, дори да не мога да рисувам. Да, именно. Беше много трудно. Така че, но мисля, че направихме добра продукция. Може да не е смешна и неразбираема, но има но качество. Но натрупахме доста опит, да, това информация е и опит. Така че може да направим още един филм. Като се има предвид, че ние тези 3 седмици имахме по 2-3 часа и някой оставахме цял ден да правим някои неща. Горе-долу. Не. Да, и отделно ходихме извън учебно, синдикатско. Вечер. Ходихме да заснемем някои кадри. Но целият процес беше забавен сега, няма как да... Случват се неща, има движение в ученическите среди. Не знам другите групи какво се правили, аз бях участник в изкуства на 20 век. В тази група. Също и аз се включих за малко. Другата специалност. Там учихме също много интересни неща, но там е само история. Там учихме за историята на изкуството и за великите художници на 19 и 20 век. Нека чуем, зрител звъни. Добър вечер! Добър вечер, млади хора! Добър вечер! Гледам ви, слушам ви и се радвам. Аз съм, така да се каже, на преклонна възраст, на 88 години. Поздравление! Поздравление! Това е доста силна възраст. Няма да ви отнемам времето, само ще ви кажа дерзайте! Дерзайте! Смело напред! И един пример! Едно от великите постижения на последните 2 столетия, това е електричеството и специално електрическата крушка, светлината. Едисон, твореца, откривателя, с много-много изобретения, е направил 40 000 опита, за да придобие нишката, която като се нагрява от електрическия ток, да дава светлината. Пикасо е нарисувал... И стигнал до такова положение, че в един момент... Живява дълго. Обърна се и откъсна един косъм от брадата на своя сътрудник. Тогава е както сега са носили младите хора бради. Но и това не станало. Но се оказало, че светлина се получило от обагляването на бамбукова нишка. Първите електрически кружки са били с обагляни бамбукови нишки. Така че Търсете! Добре, ще търсим. Напред и само напред! Да сте живи и здрави! Благодарим. Благодарим. И вие. До чуване.
един доста стабилен съвет от един човек с много опит, защото все пак 88 години той е преживял Втората световна война. Да, между другото, като се замисля. Което за нас е доста така далеч. Не може да си го представиш, че се е случило. Да, аз лично не... Това е едно от нещата, които мен много ме шокира, че сега си говоря с хора, които наистина са били свидетели на този целият ужас през Втората световна война. Но все пак, нека продължим темата с нашето развитие и да намесим малко темата за... Ние не, че не я намесихме, но за човешкото развитие и да засегнем един въпрос от ежедневието ни. От това, което се случва по медиите. И то е прочутата целувка на Кубрат Пулев. О, не! Виждате виждате реакциите, уважаеми зрители. Това е едно нещо, което се мели, както се казва, ежедневно в нашите медии. И което, щом едно нещо се говори, това означава, че народът се интересува от това нещо и че има тръпка, която кара зрители да чете и да гледа предавания и статии. Ама то да интересуват ги простоти, бе, човек. Кво ме интересува, че се е целунал с някаква жена? Браво на него, какво толкова? Да, браво, целунал се, какво толкова? Много голям шум се дига за... Има конспирации, че те общо заето имат заедно... Един вид взаимоотношения. Не взаимоотношения, просто са се оговорили, например, компанията на... Как се казваше? Суши? Суши. Суши. Дженифър Суши. Да. И да, има общо взето теории, има всичко, но не мисля, че това е толкова голям скандал. Общо взето набиха популярност и... Едва да ти кажа. Ама то винаги е така се добива популярност. Смисъл от нищото. И то самата медия го кара да изглежда по такъв начин. И медията върши както магии, така и злини. А защо да? Какви магии върши медията? Ами, както мога да си просто един обикновен човек, така мога да станеш една сензация от нищото. Това случва се много звезди, например, които стават сензации. Такива става въпрос за музикални звезди. Да, примерно. И мислите ли? Български. Да. Не така. Само са музикални. Пример няма да даваме, но тъй като ти се занимаваш с музика, мисля, че оценяваш качествената и некачествената така музика. Е. Повечето от музиката, която се слуша, има милиони гледания в ефир. Винаги качествените неща са на дъното, така че там трябва да се... Не, чак така. Не, то зависи до това каква популярност има един даден човек, защото ти може да си качествен, може да имаш и много слушания. Може да си некачествен, пак да имаш много слушания. Нека чуем последния зрител за днес, защото е време да приключваме. Добър вечер! Извините, че се обаждам пак. Но какво да правя? Живявам не втора, трета младост. Поздравяйте. Споменахте сензация. И какво съм чул аз на времето, което е вероятно актуално е сега. Разликата, понеже споменахте сензация, каква е разликата между сензацията и новината? Новина е когато куче закапа човек, съобщават вестниците, телевизията и така нататък. А сензация е когато човек закапи куче. Много добър пример, благодарим ви за него. Това е така. Зрите да си го каза просто. Няма какво да коментира. Просто не трябва да се обръща внимание на нещо. Сензация. И все пак нашето, моето лично мнение, сега ще го обсъдим и с гостите, е, че новините и всички тези предавания, които са свързани с разни млади в кавички звезди, които стават известни с клипове, в които има нецензурни изрази и картини, пропагандират една простотия и всъщност най-тъжното е, че народът се интересува от това и че хората го търсят. И единственият съвет, който ние като едно
подрастващо поколение може да ви дадем е, че нека допълним и аз ще довърши. Какво мислите? Да, но ти го гледаш, не така, ти го подкрепяш по този начин. А какъв просто... е съвета, който ти би дал на зрителя, за да се пази и да, да открива кое е ценното и кое не, защото ще излезне една певица на екран и ще ти каже, аз съм много талантлива и... Всеки може да го каже, просто не обръщате, не обръщате внимание на това. Оставете го, то ще затихне. Най-скъпия клип в историята българската е на Чалга певица. И какво? Това е пак бизнес. Колкото е бизнес. Чалга. Музика е Чалга, развива и все пак някой среди. Обществото затъва така в Чалга и се дави в простотия. Да, но аз не гледам Чалга, така че не подкрепям това. Има хора, които го подкрепят и вярват с това, така че нека се развива. Аз нямам нищо против, на мен не ми пречи. Не мога да кажа, че държавата плаща началото да се развива. А добре, де, не те ли смущава това, че ти живееш на такова място, в което интересното е простотията и... Е, естествено така, че... Добре, ние така мислим, например, ако питате някой чужденец за България, не мисля, че ще каже, а, да, тези простаците слушат Чалга. Според мен има много неща, с които сме известни. Които... Да, това е един така тъжен въпрос, защото по целия свят. А те какво Чалга? Слушат? Не Чалга, в смисъл, окей, Чалга, какво слушат, например? Но... Те си слушат тяхната Чалга. Която е... Нали, и... няма да коментирам какво се пее там. Проблема на българина е, че за него, неговия двор е зелен. Обаче, двора, който е, нали, по-вляво или по-вдясно от неговия, е по-зелен. И това винаги ще ни остане в съзнанието. Нали... Моя съвет, нали, който аз бих дал е да спрем да гледаме простотията и да спрем да сме толкова мързеливи, защото точно от мързи, от това, че много говорим, от това, че о, в тази държава прицакаха я, о, какво направиха, направо тия пенсии, тия такова. Ми добре, ме, майна. Извинявам се за това, че го казах. Просто емоцията. На народа му беше криво, че горивото беше скъпо. И колко, един месец, нещо такова, или 3-4 седмици протестираха, скъпо гориво, такова. Смъкнаха ли горивото? Смъкнаха. Добре, бе, излезте един месец, протестирайте за ниските заплати, за това, че нямате добър живот. Мислите ли, че някой няма да ви чуе? Другите страни, като го разберат това, нали, че се случва нещо в тази държава, нали, ще я погледнат малко, чакайте малко, правете си нещата. Какви са тия неща, дето се случва? Това не е нормално народа да протестира и да се говори, нали, за вас за всяка една, във всеки един сайт и всеки един вестник. Направете нещо и ще направят. Нека не сме мързеливи, нека станем, нека покажем, че можем. Обаче, нали, сега някои хора ще се мотивират, ще го направя и ще стане офмързима. Да, но не може само да се оплакваме, нали? Дайте да бутнем цените на горивото, защото еди къде си карат, нали, на много по-ниска цена. Да, няма как, именно... нали, просто отиди пеше, да използвай градския транспорт. Или си нека чуя като, нали, за черешка на предаването, последния зрител. Добър вечер. Ало? Добър вечер. Добър вечер. Обажда се Живко Желев. Вече ме познавате от предишни ваше предаване. Преди малко споменахте за външния облик на човека и за неговите вътрешни качества. Ако Фреди Меркюри излезе на сцената, на една обикновена сцена в читалище Свобода в село Куртово-Конаре, да речем, ама не е по бял потник, по бели впити панталони и така нататък, пред една публика, заедно със своя състав и пусне гласа си, такъв какъвто го има, дали това ще има значение, че той не е с белия си потник, не е с белите си тясно впити панталони, показващи гениталиите му и така нататък. Добре, благодарим. Лека вечер. Тъй като вече доста окъсняхме с часа, обсъдихме тази тема вече. Да. Мисля, че човек може да прави каквото иска. Все пак Фреди Меркюри препълва от всякъде стадион Уембли, независимо какъв какво е. Какво носи, да. И на който Канара ще го препълни. Аз така той, ако той е човек, който, ако Бог да го прости, нека му пръст, ако беше жив, хората най-вероятно още щяха да го следват и да харесват музиката му. Тъй, че няма значение какъв е човек по същност, а какво той прави и какво твори.
И мисля, че това е всичко от нас, уважаеми зрители. Да? Да. Беше ни приятно и на нас. Беше ни приятно да дискутираме по тези въпроси и до нови срещи. Лека вечер. Лека вечер. Предаването се излъчва със съдействието на Минмет Инвест АД. Гледахте Позитивно. Едно предаване на Пловдивската телевизия.